Основах компания, която цели да улесни градската доставка до врата с помощта на технологии. Защото аз от това разбирам всъщност. Аз съм софтуерен инженер и реших да си използвам уменията и да вложа усилия точно в това. Интересна е услугата, защото доставяме доста бързо и много от клиентите се изненадват, че доставяме толкова бързо. Растем, хората дават добра дума за нас и всъщност имаме много повторяемост. Всеки ден нещо се опитва да му откаже. Всеки ден. Точно това е, че има адски много подвижни части, нещо да стане, на куриера да му сложат скоба, системата да получи временен спад, всичко се отразява по цялата верига и всички страдат и само моето канче се набива. А как ще е лесно да се предприемач? Никой не трябва да бъде предприемач, не препоръчвам, но си заслужава. На мен България ми е удобно, защото я познавам и защото като поживее човек всъщност в чужбина и да кажем поживее в един по-мегаполисен град, като Виена, да кажем, където съм живял, като се върнем в България, ние всички изглеждаме като братовчеди. Ние сме абсолютно еднородни. Ние сме си наши хора и знаем сега, нали, ако нещо не става, нещо не е описано добре, може да намериш начин. Минава се, намира се начин и не е по-трудно от чужбина. България цялата е неотъпкан терен. Тя е материал, който трябва да създадеш нещо с нея. Докато в чужбина много от нещата вече са работещи перфектно и много трудно можеш да влезеш при тях, да се конкурираш с тях. А тук, да кажем, с този проект, който е основно софтуерен, куриерска услуга, но основно система софтуерна, която свързва хора. Тук стартирането наистина може да го започнеш просто с един компютър и една клавиатура. Сядаш и започваш. От Виена работех за българска софтуерна компания, която работеше за американска софтуерна компания, която работеше и за руска софтуерна компания. Целият свят навързан и аз съм си отворил компютъра и го управлявам през споделения офис в Виена. Аз често казано, по някакъв начин не можах да приема, че ще остана в Виена. София е по-напред от Виена в софтуерната сфера. Българските софтуерни компании работят с цени калибрирани за на запад и самите заплати се калибрират по тези цени. Ако работиш повече и си разширявал експертизата, 5-цифрена сума не е непостижима, което е повече от заплатата на президента, която мисля, че е 8500 лева. В коя държава можеш да взимаш повече от президента? България и то не е трудно. София рай за програмистите като стандарт, сравнен стандарт на нетните ти доходи и това, което харчиш като разход е главоломно. Аз често казвам, не съм правил изрично сметката, но аз си мисля, че може да сме на първо място в света като стандарт, който може да получи софтуерен инженер в България. Ако си високоплатен инженер в Facebook, в Силициевата долина, когато си платиш квартирата, разходите, данъците и така нататък, и скъпи автомобил, защото в щатите без кола не става, накрая нищо не ти остава. Чувствам се доволен от живота си в България. Радвам се, че съм я избрал, всъщност, че не съм се отказвал от нея. Да, пробвал съм и навън, но тук ми харесва и тук ще остана, защото е хубаво и ако човек полага усилие, нещата се получават. Ако не се получат, още малко усилие и ще се получат. България си е супер.